Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Guts and Glory. Преди бях с имал на тази игра, но не бях с оригиналната, бях с фри версия. Докато бях навън, получих един имейл, в който имаше код към играта и затова днес снимам на нея. Като дебютантски епизод, искам да играя карти направени от хора. И започваме с циркът на смъртта. Така, Добре, минах първото препятствие. Второто обаче ми изглежда невъзможно. Как мога да премина през тия без да умра? Така. Ето че се връщам за втори път. Ще минете от тук и вуаля! Направих го. Я да видим сега какво следва. Отново нещо гадно. Оп! Мале, как се размирах на косъм! Леле! Видях си живота на лента. Тук трябва да карам обаче май бавно. Я да видим. Да, ма не! Знаете ли, че той ми изглежда малко невъзможно? What? Как карах върху това? Нямам идея, но го направих. Тази игра е наистина мега откачена и... Току-що станах на сол. Преди нямах засилка, но сега ще се постарая да се засиля. Само не знам от какъв зор тъпото колело ми се обръща. Останах само с един крак, но все пак го минах. Така. И не взех чекпоинта. Този път минаваме бързо. Чакайте, трябва да бъда внимателен, понеже има и мини и хвърчащи дискове, така. Взех чекпоинта. Накрая съм! Не! Как можах да умра тук? Да му се не види. Олеле, кръцнах някоя част от детето май или от мене, не знам. Но! Тук що минахме смъртоносният цирк. Следващото ниво е устата на смъртта. Историята е, че който влезе в тази уста, не излиза жив. Така... Тия топки не били смъртоносни. Обаче тези дискове ще бъдат. Ей, как му цели, бе? Този път няма да дам да ме свалите толкова лесно. Така. Сега да влезем в устата. Това се върти. Тук има шипове. Тук минах някакво. Така. Да видим. Какво трябва да направя сега? Еле, това пада. Така. Това беше изи. А какво е това пред мен? Добре, няма да го докосвам. Шипове. Мале, как се засилих с той няколко километра, ако се резна. Бъдете готови за лупинг! Майчице мила! Така и финишлайн! Следващото ниво се казва планините на агонията. Нека го видим. Аз мога да мина отстрани. Така лекичко. Чойт. Така, това... трябва да спада само дървото. Добре. Газ. Той какво прави, бе? Чакай сега. Тук да не си ударя главата. Давай. Добре, преминах на косъм. Оле, стрелят ме! Ма защо така, бе? Ей, стига! Оставете ме! Какво съм ви направил? Така. Горе-долу успешно минах. Чакайте да се пазя от топката. Добре. Важното е, че взех чекпоинта. Тук ще летим. Така, трябва обаче да контролирам героичето във въздуха. Нещо обаче ме опасява, че няма да стигна до края. Ето за това говорех. Нищо не виждам. Оле! Добре. Приземих се горе-долу. А сега отново трябва да внимавам заради тези мини. На косъм бях да би напрес тази, защото не я видях. Сега сме на там. Оле! Тук много лошо тръгнах.
Трябва малко по-бавничко. Ето така. Това е някакъв каден паркур. Обаче имаме чекпоинт, което е добре. Добре, че имахме чекпоинт, защото винаги когато кажа, че съм сейф и тогава става нещо. Така, още малко и слизаме. Къде е чекпоинта? Ето там, оле-ле, дискове, дискове, не, ще умра, ще умра. Добре, шапката, не може ли да ми го вземе? Оп. Така, сега успях. Леле, разминах се. Това нещо е отвратително. Така, опа. Добре, останах само без ръка, което ме устройва. И готови ли сте? Финиш лайн! Следващото ниво се казва Странен свят. А тук тези шипове, които просто си висяха, можеха да ме убият много тъпо. Така, оу. Така. Добре, изобщо това не го видях, понеже то се слива с това зад него. Тъпи гадни топки. Оставете ме, намирам, моля ви се. Ама, как да го мина като те ме блъскат? Добре. Давам газ. О, леле! Кракът ми мина при спиците, а тук имаме нещо много, много гадно. Това трябва да го мина на спирачки. Така. В принцип е лесно. Само трябва бавничко. Ето така. Сега насам. И ние сме готови. Тук имаме буст. Тъй и това беше финишът. Следващото ниво се казва Тренд Килър. Нека го видим. Оле-ле, отново такива люлещи се. What? Аз го минах назадна. Абе, тук нещо чекпоинт. Няма ли да има? Или всичкото трябва да го мина наведнъж? Оле-ле, ако е наведнъж, ще бъде много, много трудно. Добре, имаме чекпоинт. Газ! Оле-ле! Напрегнах се. Не. Чакайте. Ще умра много тъпо. Просто ще падна от колелото и после не знам какво ще направя. Така. Ето го чекпоинта. Добре. Вече съм малко по-спокоен. Няма да се върна чак в началото. Защо са направени тези дупки? О, не. Какво ви става, бе? Не. Боже. Оу. Това се отвори точно. Ей, да му се не види. Стой. Добре. Аз поне оцелях. За синът ми, ами не ми пука. Така, надолу тук ме стрелят с нещо. Аз обаче така и не успях да фокусирам какво беше, май са кануни. Осъзнавате ли, че не мога да дам газ сега? What? Дали ще успея да го изкача? Обаче ми пада скоростта, демит. Той нещо е невъзможно или поне така трябва някакво да се въртя, за да набирам скорост. Давай. Още малко остана. Мале, не мога да повярвам, че успях това да го изкача. Така. Сега тук имаме малко скокче. Там имаме също някакъв скок, но долу виждам и някакъв мост. Затова ще мина просто от тук. Оле-ле, какво направих, бе? Оу, така. Я да му се не види. Паднах, но все пак не умрях. Оле-ле. Демит, оцелихаме. Кървия. Оу. Чакайте да сумите му тука. Стара много, много опасно. Ето така. Как мога да мина? О! Минах го. Имам стрели обаче. Трябва да побързам. Така, целят ме. Не трябва да умирам. Умрях ли? Тази игра може да ви побърка много, много лесно. Така. Как ме оцели в главата, ти тъпо нещо? Сега, газ. Само да си ме оцели в главата. Не знам какво ще ти се случи. Така.
Защо? Хора, правя последен опит, защото ми дойде до гуша от това ниво и играта като цяло. Като го чуя това просто да стреля и получавам пристъпи на ужас. Така, стой, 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 стой! Какво ти става, бе? Добре, как тъпя кану ме оцели, бе? До тука бях. Надявам се епизодът да ви е харесал, защото на мен лично не ми хареса накрая. Ако е така, може да харесате това видео, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, разбирайте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!